Моля да се дърча върха така. Здравейте, мани се добре дошли на Света План. Това бе дошли нещо малко по-различно. С батко Николай тук се замислихме. Добре сега, всички ти имаме компютър вкъщи, всички ти знаем, че идва лято, как ще го охлаждаме обаче. В случай, че не гръмне водното или нямаме пърза хубаво въздушно охлаждане през лято, какво правим? Замислих го се. Това е като този, между другото. Уникален е. Класика в жанра. Такова нещо един път. Един път. Се замислихме. Какво правят големици? Правят тъпоти, много ясно. Един пич охлаждаш компютър с водка. Нямаме пари за водка, нито пак за водно охлаждане. Така че, сме взели нещо, което всички имаме вкъщи. Лед. И каниш. Така че днес ще правим тъпоти. Казвам предварително, не правете това у вас. Сони ни отговаряме, ако вие си спървиште процесора, не сме виновни в никакво отношение. Ние го правим. Що го правим? Сега ще направим няколко тестчета на тази машинка с стандартния охладител, след това ще тествам с канчето за варене на чай. Какъв това процесор? Какъв това процесор? Ма пакен гледя! Чакай това, как се взема 30 градуса, или? Значи идеален процесор за нашия експеримент. Така е. Еми, направо да действаме, викам аз. Не, добре, хубаво. Виждаме, най-високите температури в момента са 35 градуса. 95 по Фаренхайт. Пиет. Пиет. Знаеш, ако разбим, мога да мога да говоря тъпотин, съм се будил още, извиняй. Волтажите, как са волтажите? Научите, че това не е ли много е? Не, това е старото. Да, те пак верно, че бяха много пъхнати. Хубаво да е. Гледаме 35 градуса, максимално натоварен. 36. Какъв е процесора? Около един. Семпрон. Котлон. Да. Семпрон, котлон, едноядрен. С кого ще охлаждаме? С едни много яки купички, които не са много подходящи за целта. В има, че не мога да пъхнем голената. Ако държим така пръста и сложим леда вътре, да се ще се получи. Да. Те лишим с кого ще пръща, аз не искам. То е хубаво, Бог дал 10, ама аз не стига по-бол. Ще ме запали. Другия вариант е, вадете чука. Вадим чука. Какъв чука? Имам чук. Само че ще играем с дръжка. Кой каза, че чука не е полезна? Идеален. Идеален. Още малко, сега ще го изправим. Да, изравняваме го, защото има малка ядръщва, да покажем. Обясни. Шеф Мачев, ако навиди сега как готви. Самия съд има лека... Смята, аз не се чувам. Самия съд има лека бълбнатина и тук по средата, където седи самия процесор. Така че или ще изпием едно кило термопаста, че да мога да запълня тази дупка, или ще направим така. Термопастата ми е удачно, така че мисля, че се получава още един-два пъти на точното място. Да, че спок ми! Това е шумно. Идеално е. Идеално е. И без това не си харесваме с сидите. Може да покажеш как в момента опира. Опира. Надяваме като на гри, да не се върнем на брат. Може ли жулия бант обаче? Имам. Това е идеално. Сега. Това термопаста ще ползвам. Няма да е термопаста, това е ясно. Ще сложим нещо хубаво. Уникално. Уникално. Имаш ли паста за зъби? Имаш ли паста за зъби? Не, не, не. Трябва ли хубава паста? Питка, че гето, дай да е гето. Скараме с първохначен цапка. Я. Така. Макс quality. Служи малко повече. Чакай. Знам, че ще мрънка, но това е малко извънредно. Не, не, няма страшно. И понеже имаме неравнини, трябва... Сега ще го оправим. Ко бе? Ще му платиш паста? Не бе. Страхотно. Уникално е. Намери с какво да го правиш, той няма ли шпателки така? Шпател имаш ли? Имам подобно. Това шпател е да не е зидар. Не, не искам шпател. Служи в центъра най-вече. Да, служи сега в центъра. И остай там да си има, за да можеш да се... То с парцалата ради, ти моля бършах него. Разбира се, че може. Извади шпателката. Това за какво е? Това е за канчето. Значи в момента имаме уникална стратегия. Започваме да канчето, засяда на процесора, те, което... Това ни е маунт. Нашия маунт. Да. Е, това е най-добрият маунт бракет, който няма може да се вземете. Обещавам. Ай, вече имаме хард диск. Имаме и бутонче. И бутонче. Добре, чай да го хваждаме. Добре застанал.
Интересуваме. Тъй като ще имаме най-вероятно течови, конденс, капки, пръскане, какво ли не. Трябва да го изрежем. Трябва да е някой такова. Да, давай. После ще го разрежем малко повече, ако трябва. Това разбира се, нищо няма да свърши, но по-добре нещо от нищо. Ще застане. Момента ли ще? Мисля, че го направи професионално. Той батко ти хивък беше едно време, какво знаеш? Така е, добре. Сега да го сложим. Не знаеш, надеждата умира последно. Токс. Токс. Аз обаче не усещам да правя контакт. Не го чувствам, разбираш ли? Не го чувствам! Добре. Вадим, чакай. Аз не вярвам, че това ще стане. Аз също. Чакай, ето нова идея. И това може да е между другото. Или просто го сложим. Слагайте да. Чакай да го фана по-надолу към дръжката, да изпреди тока. Добре, универсалният маунт беше заместен от още по-универсален маунт. Готов ли си за реда? Да включвам. Не. Така. Лед като лед, нищо специално. Тук има и малко вода, по-добре да оставим това, което ни става. Така или иначе имаме дечове. Това е транспорирано от наш приятел. Пазиш от ли юслес? Този лед почна да се тъпи, че смятам. Само го помириси и почна да се тъпи. Според мен отвори това лед и го слагай от картара, готов бързо да сменяме. Що не го отваряш някъде далеч от техника? Zero fucks given. Тъй като нямаме помпа. Нямаме помпа, аз исках да смуча водата с мълкуча, ма явно ще ползваме спринцовка, за да изсмутваме от канчето, защото да все пак ще се стопи. Ти да не си рус по принцип, защото... Аз ли? Да. Нещо. Малко малко косата. Не, косата ми си трябва да сум. И мозъка също. Той мозък е гладък. Ти ще трябва да помпиш по малко вода и после да допълваш с лед. И аз съм тук най-вред. Аз ще пускам нещо. Аз ще цъкам. Аз ще цъкам Tomb Raider. Представяш си в момента, в който искате... Лебое! Така, вече почнаха да падат ледове, апокалипсис се идва. Айде си пъти лед. Първо лед. Малко догоре. Чакай. Някаква студена вода, май ще трябва също да има готова. Готови са. Още лед, това е добър. Работим! Да не го пуснахте, бе? Да, бе! Кое, бе? За компа ли пусна? Да! Не виждам къде се може да свърши. Опа! Success! Bitches! Заби ли? Спокойно. Винаги имаме резервен план. Работим! Работим! Next level. Това не бачка не? Enter. И индианец. Дай пак. Спокойно, чакай бе! Чакай. Мисля, че тук ще забихме машината. Това ли беше? О, не. Отчета. Няма контакт. Добре, почна да са топи. Натискаш ли? Рестарт. Влези в Windows, влези в Windows, чакай. Добре. Опа. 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 Дай му батко, това защото там майки то натиска тук. Започна да изчезва. Няма страшно. Има лед. Лед има. Това почна да кондензира обаче. Лека по лека. Дали нямаш ли хубаво да го ловим в такова нещо? Не, не. Чакай, то по-смен дос, да не е. Брат, това нещо е мега студен. Дали това е идеята? Така ли е бавно, в принцип? На, ти не знаеш, ти не си добър. Ти би трябвало да е. Опа. Безаме ли ли си нека бъдък? Работи, бе!
Леда се държи много добре. Бре, то това ще се окаже. Човек, направо аз сменям си водното от сет, си казвам. Направо го махам, минавам на лед. Ето така. Водно. Минавам на лед. Това е сухо водно. Суховодно. Суховодно бих казал, айде. Хич не е сухо, ама айде. За малко ще стане много малко. Суховодно, ще видим. Еее, батко! Моят компютър. А, къде е айда? Държиш ли? Не държиш? Дай, аз ще го пусна. Там трябва да опереда. God damn it. Това е страшно. Не стига. Ще свърна чука, чука, чак стана студен. Чувам нещо за трака, надявам се да е хаб. Това е близка, да. Аз чувам леда как пука. Да. Абе? Еее. Дай, сега ако държим 20 градуса, човек наистина минава на лед. Той ли, искаш да пробваш също на i7 някакъв Extreme Edition? Ако искаш на Xeon, ще го пробвам с 12, да, няма интереса, тествам. Май ще трябва да тестам, ама... Ще трябва, не. Пишете долу в коментарите, ще трябва ли да тестваме на 200 ватт от процес, защото то колко ватт е. Тук има малка разлика. Малка. Малка, но мисля, че се получават нещата. И може да направим тест за стабилност. Започваме от чертата от 61 до 65. Външната част обаче е ледена. Е, сега ако ме заби и пък на. Не, същи раз. Обаче държи, машината е желязна. Човек, аз минавам на лед. От тук нататък минавам на лед, но искам да вземем медно каче. Или да се държи още, той изобщо не грей май. Ко са 60 градуса? Имай предвид, че крето ти е чука в момента, няма лед директно. Искаш ли да си спя малко? Искаш ли да пуснеш? Дай да си пусне малко течност вътре. Искаш да пуснеш дай малко хило. Пушка, дай. Защо хило не го държим просто да бим? Защото вдолбва. Ми нищо сега, който ще има. Ми вече разбедяхме, че е възможно. Сипи малко хило вътре да ви пуснем. В момента няма ми лед баш в център, където е процесор. Сега ще направим една схема. Не правите това вкъщи! Не правите това вкъщи! Не мога. Това не е реклама. Сипи, да има. А така. Най-малко. Я да видим. Това е хубаво. Добавихме ли градус енергия? Градус ти падат. Само това ще кажа. Градус ти падат. Добавихме малко енергия. От 66 смятате. Дявола не го хареса, падна на 62. Чакайте сега. Тест. Отпускам чука. Пускай чука. Махай чука. Така. А така. С чука малко набута или да? Значи вече трябва да играеш с пенцовката. Това е хило. 67. Така, лед с енергийна напитка. С захар. Почна да дига 68. Чекай. Коста, не? 69, чакай. Веднага 66. Чукай, играй! О, 62. Значи, представи си, ако имахме купчика, която по принцип си е права. Права. Да. Мисля, че може да спестим по 20-30 лева от охлаждане със лед. Така е. Въпросът е, че трябва много асистенти. Няма проблем, имате приятели, ако няма тихо хубаво да правите, не се излезе навън. Никакъв ти, ще асистират. Значи, следващия път, ако изявите желание, пишете долу в коментарите. Тестваме бенчмаркове на 12 ядрен процесор 130 вата по същия начин. Кой ще го купи този процесор, бе? Идеално се държи. Тоест, според мен това беше успех, не очаквах. Не очаквам успех на машина. Бърнен се сексен, чувствам се като Александчес. На 100%. Дори леда изобщо, гледай колко лето да стане. Лед има, яко. И още не сме ползвали спринцовката. Разбира се, този процесор изобщо не грее. Така е. Трябва да пробваме дължно в бъдеще още веднъж с истински процесор. Ще качим 75 ватов, 130 ватов, 250 ватов. Ще бъдем добре подготвени другия път. Според мен 120. Аз нямам 120, аз имам или... Или нищо, или всичко, не? Или всичко, или нищо. Аз съм с 140 ватови процесор. Как сега помня? Да, без асистент. Нека да пробваме да го изгодим. А, няма, аз веднага усещам как направо... Давай да видим. Дали тежестта е в... Без натиск, без нищо. Работим. Чаем до къде ще стигне, според мен. Къде ще стигне? Това е... Това ще може свит спорта, според мен. Повече от 70 няма ден. Обаче тази паста, ето, достатъчно запълня. 71. Тя до колко бигат, в принцип? 90. 90. Еее, значи сме много добре. Още не сме сменали нито ли да... Няма човек седи хела прави борбата.
Имам чучи на въздух само. Имам чучи, ако махнем. Ако махнем леда и пак ще се бачка, разбираш. Ако махнем леда, според мен, ще качу малко време. Ще кашна след. В момента е на 74 градуса. Волтажа на едно 4-6-4. И тази плоча, като се загре и ще има забивен кол. Ще пробваме ли? Да. Готов ли си? Да пием, да. Дори да не пиеш. Махаме ли? Да, бе. На 3. Чипа на чипсите на дъното е топъл обаче. Мисля, че трябваше там да сложим друга чаша. Хайде. Дай ден, Коста. Махай. Да сме живи здраве. Назай. Имали сме обаче плътен до... 81. Те ще сложим да тъпи да зави. 85. 87. 92. Сега ще не мине всичката набор. Давай, моето момче. Ти си. И мога е добър да опрем, да. Пастата е добре размазана. 100 градуса. Ко са 100 градуса? Но той още си бачка е. 104. Чакай, чакай, чакай. Пак ли го слагаш? Чакай, го натиснеш чука. Натиснеш чука 88, 180. Е много хубаво. Мисля, че се получава перфектно. Дай да видим... Това е сурения, Семпрон. 2800 плюс. На 1,6 гигахерца. Що не го питнеш това преди за малко? За на 100 градуса бая се гри. Как е? Тук продължаваме много нагоре. И чакаме да се изключи, но определено не иска. 119 градуса. What the fuck? Пожалуйста ли къде? Имаме и такъв. Дали, той ще се изгаси ли или ще памне? Не, ще се изпали. Всичко е до крайния предел. 140 ще удари ли? Аз залагам на 140. Ще сгибам на 150. Казваш 150. Ти колко казваш? Чувам ли? Ще замирши. Ето, изключи се. 120. Никой не позна. Някой иска да го подушни или само да ми мириш не изгорял? Не. Видиш малко така на претоплена пластмаса, но... Ей, как грей! Калме! Еми, експериментът според мен беше успешен. Да, тук бяхме, аз Адам Савич и как беше другия с мустака. Аз не очаквах, че изобщо ще ми постане, но... Няма проблем. Ние сме Midbusters. Втори рунд, процесора вече е охладен. И стартирал на му. Процесор вече е охладен, вика. Идеално е, ко? Че му напиш пушки? Това най... Това процесор е мега релакс. Това процесор... Хич не го е, бе. Хубаво занимаваш, бе. Мога и правя хубави неща. Кажете какви други тестове искате да правим. Набит сме на почти всякакви експерименти. Ще жертваме някакъв хардвер, но за вас го правим. Както винаги. Оставете... Ей, за нас, за нас не интересно. Да, и на нас не интересно, но повече за вас. Така че... Очакваме вашите коментари с съвети, съответно да ни кажете колко сме малубни, че да правим нещо такова. Очаквайте следващия път варина на яйца с FX 8600. Това е награда. Значи нищо му няма този процесор. Това е... Мите е потвърден. Работи. Работи. Аз не знаех, че има такъв мит. Ми го създадах преди 2 седмици. Като ми дойде идеята. Така че всичко е точно. Работим следващия път, може да цикне някоя гибчка, докато пържим яйца. Бах, ти представиш? Печката. Вместо газ, лигър.